За спокойствието на големите и сигурността на малките вече има плюсове Viva Beeper. Ако искате винаги да знаете къде е детето ви, с Plus Location лесно можете да разберете. За да сте спокойни с кого и колко говори, с Plus Control сами определяте това. А за да има на кого да разчита, когато не сте на линия, с Plus Alarm детето ви звъни на още 10 близки едновременно. Плюсовете Viva Beeper се комбинират и добавят лесно към мобилния план на детето на цени от 2,90 на месец. Плюсове Viva Beeper за свободни деца и спокойни родители.